Здравейте хора! И здравейте хора, аз съм Pro Mega Pro и съм с нов скин. Мисля, че само с него ще бъда вече. И да. Много е готин. И мисля, че играем и някакъв тест. Да си взема малко мечове. Тук лъки такова. Тия. Куци. Така. Друго. Да. И това ще е. И колко мечове съм взел. Така, малко вагончета. Айде бе, тъпи вагончета. Ето. Мисля. Мисля да отидем. Айде бе, престанете! Да, и мисля да отидем в... Ето тук. Тази тъпа врата. Нещо ми се бъгва. Ясно. Хора. Много ме дразни това. И хора, ще позирам клипа. И хора, върнах се. По-скоро. И отива викам някъде. Избрах се ето тук. Аз съм спрял май гласа, чакай. Откъде си я? И защо съм така? Аре бе, ръката ми се въгна! Тъпата ми ръка. Това е много грозно. Много грозно. Тук. Не. Така. Не. Не. Ръката ми се бъгна. И как ще опрася? Чакайте. Настройките. Така е по-хубаво вече. Взимам се съмня и по-хубаво. 100% impossible. Мисля, че оттам е честно да минем. Ето тук.
Тум, тари, тум. Айде бе, качвай се. Бро! Се трябва да го гоня. Добре бе, ръката ми не иска да се оправи. Така да бе. Оф. Кокошке. Бързо! Ще ме убият! Оле! Мразил го! Хайде бе! И чак сега се познаем, какво стана? Оф, как ме нерви. И хора, ще паузирам клипа пак. Извинете хора, реших да играем друг мап, защото много ми лагаше. Какво става тук? Хайде натискай. Защо? Хора, това е всичко от клипа. Надявам се, че ви е харесало, защото другия път ще играем на него. Това е паркурчи и да, това ще е. Абонирайте се и харесайте клипа, пишете коментари и линк. Ще има линк къде да си го свалите. До скоро виждане. Довиждане. Оле, как ми лаги.